Папагалът Жако е смятан за най-интелигентната птица на планетата. За разлика от крещящите цветове на арата или драматичните качулки на какадуто, Жакото пленява със своя невероятен ум, способност за логическо мислене и съвършена имитация на човешка реч. В този дълбок анализ ще разгледаме анатомията и спецификата на този пернат гений. Преди да навлезем в детайлите, напишете в коментарите вашите предложения за коя птица да бъде следващото ни видео. История и произход на породата. Папагалът Жако е ендемит на африканския континент и е един от древните видове папагали, чиято еволюционна линия се е запазила благодарение на специфичната среда. Те обитават екваториалните райони на Централна и Западна Африка. Ареалът им се простира от Кот д'Ивуар на запад до Кения и Танзания на изток, обхващайки огромни части от басейна на река Конго. Предпочитат гъстите влажни дъждовни гори, но могат да бъдат забелязвани и в савани, мангрови гори и райони в близост до водни басейни. Външен вид и характеристика. Дискретният външен вид на Жакото е еволюционна адаптация за камуфлаж в сенчестите корони на дърветата. Скелетът е лек и оптимизиран за полет. Те имат силно развит кил на гръдната кост, но костната им система е малко по-деликатна от тази на южноамериканските видове. Изключително склонни са към фрактури при липса на калций. Перата им имат специфична структура, която създава така нареченият луспест ефект. Цвят основно сиво, като ръбовете на перата са по-светли или бели. Подобно на какадуто, Жакото отделя фин бял прах от специализирани пера, който поддържа водоустойчивостта им. Размери и тегло. Спадат към средно големите папагали. Дължина около 33 см. Теглото варира между 400 и 500 грама, като мъжките често са малко по-едри и с по-плоски глави от женските. Макар тялото да е в различни нюанси, на сивото опашката е контрастна. При най-популярният вид тя е ярко-червена, което служи за визуална комуникация в стадото по време на полет. Клюнът е черен, плътен и извит. Макар да не генерира налягането на клюна на ара, той е изключително прецизен инструмент. Горната челюст завършва с остър връх, перфектен за прецизно извличане на ядки и плодове от твърди обвивки. Очите на Жакото преминават през възрастови промени, което помага за определяне на възрастта на птицата. При бебетата очите са изцяло черни. До една годинка стават тъмно-сиви. При възрастните ирисът придобива блед жълто-сребрист цвят. Зрението им е отлично, с възможност за възприемане на ултравиолетова светлина. Храносмилателната им система е много чувствителна към минерален дисбаланс. Жакото има по-висока потребност от калций в кръвта в сравнение с всеки друг вид папагал. Липсата му бързо води до хипокалцемия и неврологични пристъпи. Скорост, височина и полет. В дивата природа полетът им е бърз, директен и праволинеен. Предпочитат да летят над короните на дърветата, за да избягват хищници и прелитат големи разстояния ежедневно в търсене на храна. Видове Жако и техните характерни белези. Въпреки че често се възприемат като един вид, научно те се делят на два напълно отделни вида. Конгуанско Жако. По-големият и по-популярен вид. Отличава се със светло-сиво оперение, изцяло черен клюн и ярко-червена опашка. Изключителни имитатори, но често по-чувствителни към промени. Тимнех Жако. Подребен вид с по-тъмно оперение, тъмно-бордо опашка и светло петно на горната част на клюна. Смятат се за по-адаптивни и по-малко склонни към стрес от конгуанското начин на живот. Жакото е изключително социална, но предпазлива птица. В природата те се събират на огромни етап по време на сън на високи дървета. В домашни условия се нуждаят от сигурно и просторно убежище. Какво оборудване ви трябва, за да отглеждате у дома Жако? Просторни волиери и клетки. В zoomagazinche.bg продаваме големи клетки за едри птици на най-добри цени. Моделите предлагат оптимално пространство за разперване на крилете, здрави материали и сигурни заключалки, съобразени с интелекта на птицата. Гнездене. Те са моногамни и образуват двойки за цял живот. Гнездят дълбоко в хралупите на стари високи дървета, за да предпазят поколението си от хищници. Люпене на яйца и малките. Женската снася между 2 и 4 бели яйца. Инкубацията продължава около 28-30 дни, през които женската мъти почти непрекъснато. Малките се оперяват напълно след около 12-та седмица. Важно съобщение за общността ни. Ако на някого му трябва папагалче или някой предлага Жако, пишете долу в коментарите, с удоволствие ще свържем продавача с купувача и ще помогнем на тези прекрасни птици да намерят своят дом. Продължителност на живота. Ако се отглеждат правилно с балансирана диета и добра хигиена, папагалите Жако живеят средно 40 до 60 години в плен. С какво се хранят?
Естествената им диета е изключително специфична. Основен източник на храна в природата е плодът на маслената палма, който е богат на полезни мазнини, бета-каротин и калций. В домашни условия диетата им трябва да бъде стриктно балансирана и в никакъв случай не бива да се базира само на слънчоглед. В zoomagazinche.bg може да намерите най-добрите храни за едри, екзотични птици и папагали на най-добри цени. Предлагаме висококачествени пелети, обогатени с калций, както и миксове, симулиращи естествената им нужда от мазнини и витамин А. Научни и интересни факти. Интелект като на малко дете. Научните изследвания доказват, че жакото притежава когнитивни способности на 5-годишно дете и емоционално развитие на 2-годишно. Концепция за нула. Жакото е първото животно след приматите, което е демонстрирало разбиране на концепцията за нула. Нищо. Както и способността да разпознават цветове и форми. Не просто папагали, а събеседници. Те не просто запаметяват думи, а разбират контекста. Могат да свързват думите с обекти и действия и често отговарят логично на въпроси. What's this called? Rock. Yes, rock. Good job. 2 more, you get a pistache. What's this called? Ball. Yes, ball. Good boy. Съвършената имитация. Жакото копира човешки глас до такава степен, че може да имитира конкретния тембър на отделни членове на семейството, както и звуци от бита с плашеща точност. Can you say hi? Hello. That's nice. Склонност към неврози. Тъй като са изключително интелигентни, те скучаят лесно. Ако не им се осигури умствена стимулация, могат да развият депресия и деструктивно поведение. Ако тази информация ви е била полезна и интересна, задължително харесайте това видео и му дайте хайп. Ако гледате това видео във Facebook, харесайте страницата ни и дайте по 1 звезда. Вашата подкрепа ни помага да правим още по-добро съдържание. Довиждане и до следващият път!